В неприятности сме. Казва, че ще го роди. Това е. Така е, Чингис. Ще ти звънна после. Казал дойде. Отивам да я отворя. Чао. Може да се абонирате за това. Не ти ли казах, че повече не искам да те виждам? Пък абонирайте се за Shooters BG. Какъв изгър? Няма го изгър. Казвам ти го Може за за Монстъра да се абонирате. Ваш се радва. Ти какво говориш? Ваш се радва. Аз съм бащата на Елис. Почваме от Мислиш, че дъщеря ми е Clash безпризорна Royale. ли? Животно. Добре, свали пистолет. Утре отиваш в съвета и ще се ожени за дъщеря ми. Чули? Чули? Да, чух. Добре. Детето ще се роди и ти ще си негов баща. Ако се опънеш, ще ти пръсна мозъка. Разбра ли? Разбрах. Добре. Извинете, ама по някой път много те прекъсва и за това. На кой говориш, бе? Абе, правя едно нещо, не си говоря. Така, както виждате, съм Арена 7. Името ми е Меси, клана ми е, значи, клан 100, това е. Ето има и картите, който иска може да направи това, де. Както виждате, силен съм, няма легендарки. Знаете, трудна работа. Не става ли ето това? Сбогува се с мен, взе си нещата и каза, че повече няма да се връща. Какво говориш? Дръж това! Дръж! Боже! Не мога да повярвам. Не. Не мога да повярвам. Отворим. Не. Ето за бандитката е минало преди. Не е минало, но може пък да го играете и може да спечелите. Само е както предполагах. Така, започва. 463 голд, 2 джема, 7 гоблинс, 14 спят гоблинс, 31 милиар хорс и 6 мега миньон. Да знаете, които се абонират, ще правя и много пъти смешни клипчета, такива неща, който иска да се абонира. И пишете за някакъв дек да направя, пък ето вижте какво имам. Сега, Кой да така ми става. взела Димо за цигари? И си му обещала, че му ще Шкорим, да. Кога? След филма шкорим. Ще отворя ли? Ще отворно петона, айде да парай. Не искам да изпускам. Как си ме отписа? Да направим една битка. Да знаете, малко забила и само някъде към 7 часа ще мога да ги правя клипчетата. То знаете. Няма да позволя на никого да загуби. Моля те, Ето започваме. дай ми семейството, за което съм мечтал. Скоро. Казвам, забила малко. Ще оправим работата, не? Направете. Повече не се Както видите, балона взима голям деймидж. На живота му е по-тъй. Където се казва Владислав Ганчев, който иска да се абонира. Който иска да се абонира. Който да може да се абонира за моя. Кажете на приятели,
И пак ще повторя, ще правя и други клипове, ама много по-напред, защото да стане рано. Извинете. Този силен. Браво. Много добра комбинация според мен. Госпожо Хатидже? Добре дошли. Добре заварила. Добре ли сте? Така, Трябва да поговорим. вижте, направим вече 5 кланчеста. Да знаете, тази меси, моите приятели са това. Познавате някой. Ще пиете ли Добре, нещо? Не. да видим мой приятел. Как се справя? Да знаете, той има и 2 легендарки. Само че не си ги слага. Ако искат, ако сега в момента ме питате какви са легендарките, неговите легендарки са Ice Wizard и Lava Hound. Ето му икона. Към България, така. Има 16. Това е чао зрители. Ако сте харесали това видео, ударете по един лайк. И към 7-8 часа да знаете, че ще го почвам. Ама да знаете не винаги, защото нали разбирате, всеки може да се разболее за такива неща. И чао!